стане, искам да помните тази вечер. Не в някакъв фаталистичен смисъл, а че сме празнували, че сме се чувствали като тогава по-добре, защото продължаваме, защото не сме спирали, защото сигурно има поколение 3 и 3,5, които трябва да черпят нещо от това, което се случва. Край! Рок-антологията за цветята на края на 80-те, уникална хроника и поетичен архив, бележещи цяла културна епоха. Историята на второто БГ-рок поколение в над 200 култови текста и 270 снимки. По думите на Доротея, издателката, това са онези момичета и момчета с китари, които категорично измиват лицето на българската култура, така и не родила своя Вацлав Хавел. Скачахме безнадежно в кълта. Бесахме се в неделя. Те сътвориха контракултурата, която категорично с непорочния си екстаз и до ден днешен измива лицето на българската култура, така и не родила своя Вацлав Хавел. Те са порасналите цветя на България и тук вече се разплача и не могат четете. В самия край на Деня на героите, на 2 юни 2015, в студио 5 на НДК, издателство Парадокс и авторите на книгата събраха цветята от края на 80-те. Имаше рок-групи, слезли от сцената отдавна. Имаше техни членове, които десетилетия не бяха свирили с групите си, но всичко това се случи. И беше заснето. Дойде време да го представим. И не само защото няма да се повтори.